Давай, давай пока. А така, дръжай се здраво, защото тук тук хубаво. И се, лапка сега. Това да бъде лея. Дръжай се здраво. Здраво, здраво се дръжай. А така, сядай сега. Дръжай се и ти здраво. Беше метнал на комбат на камарата обратно и се замъртял на обратно. Просто не е така, не е това. Ти не ховой? Ти го приватизирате, е ли? Да, те ме се играе. Там го даде.